И здравейте, YouTube! Ние сме Gamer BG. Тук сме Бобчо BG и Петров. Така се пишат. Кажете здравей. Здравейте! Здравейте! Чухте техния хубав глас и ние нека излитаме. Над нас правят ремонт, евата почата. Нищо бе, нека си правят, не пречат. Чува ли се? Не се чува много. И целият ще е кратък епизода, няма да е дълъг, защото компа не ни е силен и няма как да качваме. Сега ще е поне 5-10 минутки и ми лаги. Не, връщаме назад просто. И ще видите в този този клип как пилотирам. Само пилотиране. И когато се разбия, спираме клипа. Няма да е скоро. Те ме дразнат. Ма във вас ли го правят Оля? Не, над нас, май. Лимонт. О, най-добрия. Бут нас. Айде, спираме клипа. Казвайте нещо, то клипа не трябва да е скучен. Зним бе, лоха. Покаме, ти рука. Очаквайте клипове на... От тримата, и от Бобчо БГ, и от Петров, очаквайте клиповете. Аз пиша Мафия БГ. Аз пишем Тролечка! Най-готиния съм аз. Лоха! Яха бич. Няма пцуваме в клиповете. И... Яха биби! Да бе... Леко! Има какво караме. Хидра. Къде? Из света. Yes! Гръмнах! И сега пишеме ЛВ. И казваме... Инфернус. И Лилката гръмнаш. Даде сега Инфернус малко. Или Алмриях. Без двойката. Без двойката, аз ще си карам. Къде това 400 под мене? Над мене, добър газ. Аз го дигам, аз съм мощен. В. Лоха. Хидра. Яко ме кефи хидрата, затова само с нея. Това е почти изтребител. Че точно, че изтребител ме кефи. Бавен. Няма бавен. Ако го пилотираш ти, въобще не си е бавен. Аз си е доста силен. Сега само по магистралата ще ви разведа. Този епизод предчувствам, че ще се казва пилотиране. Не, може да се каже курсове По пилотство. по пилотство. Не. Всички да се качват. Не знам как ще е. Ще се води на епизод. Али баджак. Ще се води на епизод, защото може да снимам и в други сервери, не само в такъв. И пак гръмнах. Имам трети опит. Трети опит казах. Флипка. Добре, този път няма да се бутам до края на клипа. И така. Какво е то са 400 бе? Тук сме на летището на Ето, Я стой, къде си? Чакай, я иска да си взем бараката. Мило ти, какъв цвет си? Аз ли? Да. Син? Тъмно. Или светло някакъв. Между тъмно и светло. Да, видяхте. Аз те гоня. What the fuck? Нищо не натискам, човек. Да го смалиме малко. Да го свалиме. Настигнах. Свали го. Аз никакво копче не натискам, човек. Само го свалям надолу. Къде си? Ти си много надолу, аз съм много нагоре. Последва ми лаги 50 FPS, човек.
Така не вижда на моя комп 50 FPS. Виждаш ли ме? Аз съм зад тебе, виждаш ли ме? Да, далеч си малко, ама нищо. Малко, а? Пак става. Ега се бутнеш. Абе, не ме кълни, бе! Ухуй, да видите хидрот би. Ага! Какво е? Въздуха ми се запали крилото. Къде ще дава? Напред! И добре, хора, мисля това да е за епизод, защото стана 5, 10, 15, 18, 20 минути. И 55 6900 милиона пенела. И добре, хора, това беше за епизода. Да знаете. Абонирания, харесвания и всичко там, каквото трябва. И Бобче да каже чао! Чао! Довиждане!